Добре с петак към Дани Младенов. Младенов наказателното поле, удар на Младенов. Първи шанс за тима на Левски. Цветков към Дани Младенов. Ще може ли да стреля? Йолов! Удар на Йолов! Сравнително лесен за спасяване от Мартин Рашки. Странство пред Бернат. Опасно. Удар на Бернат. Браво на Пламен Илиев. Успява да спаси. Пак центриране в наказателното поле. Уникална намеса на Пламен Илиев. Не лошо центриране с левия крак. И доста лесен за спасяване удар. Опасно центриране на Прохаска. Там беше засечена топката. Йолов залъгва, че ще му подаде. Така и прави. Милдер! Арш! Много странно. И точно оттам минава тази атака. Съдията показва дуспел за Спартак Търнава. Да, в наказателното поле има посягане. Там Тоначек. И 1-0. Безплощаден удар в долния ляв ъгъл. Пламен Илиев оцели посоката. Цветков добре влиза в наказателното поле. Цветков! Все още Иван Цветков е тук. Трябва да има дуспа за Левски вече. И съдията показва жълт картон за Иван Цветков. Отсъди правилно, но вижте тук за какво става дума. Определено нарушение. Пуснат гол вложиха сините, в което няма нищо лошо. Гол на Гаджев! Поне 1-1 благодарение на този феноменален удар на Влади Гаджев. Ще става дума за дистанция от около 27-8 метра. Просто видя как топката се закова в горния му ляв ъгъл. Позиция точно това да направи. Не! Подаване Райков! Аш! Гол за Левски! 2-1 за Левски! Шурташ! Бележи гол и Левски побеждава състава на Спартак Търнава. Брилянтна атака на сините. Какво направиха футболистите на Георги Иванов? Влязен по един брилянтен начин. Изведнъжното подаване към Симеон Райков. Браво на младия футболист Канзел. И последен сигнал. Левски измъкна по уникален начин победа срещу състава на Спартак.